Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Василиус Веранис се интересува от това какво е специалното в DRS системата на Red Bull тази година. Те имат толкова голямо превъзходство при движението на правителто, особено тогава, когато са отворени задните крила. Да, това наистина е една от актуалните теми в спорта. След първите три старта, преди началото на Гран При на Азербайджан, много анализи има по тази тема. В немалка степен отговора на този въпрос се крие в две неща. Първо, общата аеродинамична ефективност на автомобила, т.е. той е така конструиран, че челното му съпротивление е по-малко при една и съща скорост спрямо конкурентите, при едно и също сила на притискане, която автомобила създава. Аз мисля, че говорихме за оформлението на пода, предното крило, всички елементи по един или по друг начин способстват за това колата да е по-бърза при същите нива на притискане тогава, когато влезе в завоя при една и съща скорост. А самото отваряне на DRS-а наистина дава изключителни предимства, именно защото цялата тази форма е добре избрана, а самото задно крило, в поне началната фаза на шампионата, също беше анализирано като компонент, който работи по-добре в сравнение с аналозите, които има, примерно, при Ферари, при Мерцедес. Гари Андерсън анализираше страничните така компоненти в оформянето на задното крило. Как при тях, примерно, има един ръб, който създава вихри и тези вихри увеличават челното съпротивление, това респективно намалява скоростта. Докато при Red Bull има съвсем малък, много добре заоблен край на задното крило, който се обтича и то с един хубаво подаден въздух от предната част на автомобила, и реално съпротивлението, когато се отвори и задното крило на тези 85 мм, които правилата позволяват, колата прониква още по-добре във въздуха и оттам идва това превъзходство, примерно в движението на права линия, за което се говори 30-35 км в час по-голяма скорост. Примерно има екип на Макларан и при отворено задно крило, както стана дума след Австралия, Ландо Норис обясняваше, че те и с отворено задно крило, т.е. с работеща система DRS, пак не печелят кой знае колко много време. Просто оформлението на самото крило от една страна, механизма и въздуха, който го обтича, и вече цялостната конфигурация на колата, включително с възможността евентуално шасито да работи оптимално, за да постави пода възможно най-близо до пистата. Така че това са доста винаги елементи, които водят до един видим за всички резултат, че с DRS Red Bull просто лети. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.